Добро утро! В Европа има само един ясновидец, Сведенборг, който е ходил на Слънцето. Понеже вие сте много компетентни, понеже сте вие много знаещи тук в България, да ви насоча към Сведенборг, който е бил един елитен учен професор в много академии, който има такива трудове, които великите българи, но много великите българи дори не са чували за тях. Поне са много велики, заслепени от собственото си величие, от собствените си знания. Село Раковица, Слънцето. Село Раковица, лозата. Вижте какви са криви лозите. Гледайте. Змия. Така. И в Сведенборг има книги за него, може да прочетете. Той е бил много учен човек във всяко отношение. Той е ходил на Слънцето, на Венера, на Юпитер. Насякъде е ходил и описва живота там. Много трезво пише този човек. Пише, ако има, кой да го чете. И тези ягоди дават плод, ако има кой да ги яде. А ако няма кой да ги яде, той плод загнива и вече не може да се самопосади наново. Трябва да го прекопаеш, трябва да го посадиш и чак тогава тази ягода може... Какво каза? Да стоиш на един крак, бе. Какво се правиш на петел? Тук ще ми стои на един крак и аз докато говоря и той ще ми попуника. Вижте, тези... Добре, разбрахме. Тези красиви ягоди. Думата ягод означава аз съм Бог. Я, аз. Год е престани де. Престаните. Ягода. А вече буквата А носи отрицание. С този петел няма се разбереме. Или той ще приказва, или аз ще приказвам да погледнем Слънцето. Да вдишаме дълбоко, направо ми се завива свят от удоволствие. Всичко, което виждате тук в тази градина е изкуствено, което в природата не съществува. Сега ще видите пчели, които в природата ги има, диви пчели. Копър. Ето ги, които днеска ще ги отвориме, да видим какво е положението.